На община Казанлък. Номинирани в първата категория цялостен принос в сферата на образованието са Веска Котова-Делчева, детска градина номер 17, Славейче. Тя успешно използва съвременни технологии, за да повиши интереса на децата към преподавания материал. Организира извънучебни дейности, благотворителни базари, работи активно и с родителите. Аплодисменти! Антуанета Мирчева-Сенова, детска градина номер 8, Юрий Гагарин. Има дългогодишен опит в работата в мултикултурна среда. Участва в различни обучения, за да въвежда иновативни методи и успешни практики в своята работа. Радка Петрова Влакова, детска градина номер 15 Кърче. Дългогодишен учител заслужи уважението на деца и родители. Насърчава и подкрепя младите учители. Участва активно в обучителни форми в детската градина и извън нея. Атанаска Иванова Градинарова, детска градина номер 1 Здравец. Нейният опит показва, че прекарвайки повече време заедно, децата взаимно се обогатяват и се учат на толерантност. Допълнителните форми на обучение, които тя провежда с децата, са съобразени с техните интереси. В същата категория, в направление
основно образование номинирани са Добринка Живкова Петрова, основно училище доктор Петър Берон, село Лавошник. Непрекъснато усъвършенства своите знания и умения с участие в различни обучения. Тя активно работи за сътрудничеството с родителите, инициира и поощрява всяка творческа и иновативна дейност. Стефка Бонева Чкалова, основно училище е Георги Кирков. Усъвършенства уменията си на учител за планиране и подбор на подходящи нови и интерактивни методи, които комбинира с традиционни такива. Организира и координира обмяната на добри практики в училището, изнася и открити уроци. Маргарита Йорданова Димитрова, основно училище е Мати България. Участва в обучения, национални конференции и професионални форуми за повишаване на квалификацията. Тя е учител с трайни постижения при откриване и развитие на млади таланти в областта на изобразителното изкуство. Елена Павлова Гитова, основно училище Климент Охридски, град Крън. През последните години нейните ученици са носители на много награди и медали. Тя е инициатор, организатор и координатор на подготовката и провеждането на редица мероприятия. Възпитава учениците в дух на толерантност и уважение. И в последното направление номинирани са Стефка Христова Добрева, средно училище Акцентът и Върви. В продължение на 17 години създава и подготвя около 20 отбора от ученици между 10 и 12 клас от профил предприемачески, свързан с уеб дизайн, базиран на национални състезания, основани на компютърни симулации за управление на виртуални фирми или банки. Много от нейните ученици са успели висши менеджери. Христина Жекова Христова, средно училище Екзарх Антим I. Тя познава и прилага най-новите изисквания за подготовка на спортисти. Стреми се да възпитава учениците в отговорност, взаимопомощ и честност, с което ги води към челни класирания на различни състезания. Ръководи отборите по волейбол, баскетбол, както и мажоретните състави на училището, които участват в множество състезания. Станимира Стоянова Стоянова, средно училище Екзарх Антим I. Участвала в множество обучения, практикуми и семинари. Добър организатор е на образователната среда, което дава шанс за израстване и развитие на всеки ученик. Създава интерактивни уроци по история и цивилизация. Йовка Колева Чурбаджийска, професионална гимназия Иван Хаджиенов. Използва съвременни интерактивни методи за обучение. Умело съчетава работата с различни образователни платформи, както и с собствени електронни материали. Съчетава и игрови методи за провокиране креативността на учениците. Наградите в тази категория ще връчи Лилия Цонкова, заместник кмет на община Казанлък. За мен е привилегия, че имам възможността да съобщя печелившите, т.е. хората, които са отличени в тази категория, именно за цялостен принос в сферата на образованието. Аз смятам, че всеки един учител, който е посветил живота си на образованието, заслужава признание и уважение.
предучилищно образование, категория цялостен принос в сферата на образованието, Радка Влакова, 10-15 Гранче. Етническата общност.
използва разнообразни и иновативни методи и технологии в процеса на своята работа, с което превръща децата в активни творци. Тя подкрепи деца с музикални и други артистични заложби за участие в различни конкурси и изяви. В направление основно образование категория млад и успешен кадър номинирани са Жана Пламенова Колева, основно училище е Никола Янкова Царов. Създава и поддържа подкрепеща образователна среда и позитивна дисциплина, насърчаващи развитието на учениците. Тя прилага иновативни методи на обучение, поощрява съвместната работа на учениците в екип. Павлина Пенчева Антонова, основно училище е Георги Кирков. Млад и успешен учител, който умее да заинтригува учениците и ги въвежда плавно в научните знания. Работи с електронни учебници и образователни платформи. Снима и записва децата на живо като телевизионно предаване, като ги кара да влизат в различни роли. Беатрис Пацелева Кацарова, основно училище е Мати България. Създава интерес и желание за по-интензивно участие чрез интерактивни методи. Предоставя благоприятна среда за учениците и стимулира тяхното участие чрез интересни методи. Гергана Иванова Розова, основно училище е Мати България. Организира участие на класа в различни извънкласни дейности. Стреми се да формира чувство за толерантност за учениците и търси оптимален вариант за комбиниране на традиционните и иновативни методи. И последното направление номинирани са Биляна Танасова Иванова, средно училище Екзархан Тим Първи. Тя акцентира върху развиването на общо човешки ценности и добродетели, отношение на толерантност и съпричастност. Стимулира заложбите на всеки ученик чрез индивидуален подход. Използва методи за обучение по чужд език, съответстващи на възможностите и потребностите на всяко едно от децата. Красимир Димитров Кърстев, професионална гимназия Петко Стайнов. Организира мероприятия изцяло с ученици от мултикултурната среда. Дава им възможност да проявят своята индивидуалност. Участва във всички училищни и извънкласни дейности. Руслан Христов Милев, професионална природо-математическа гимназия Никола Обрешко. Участва в тематични обучения, ръководи педагогически форуми на извънкласна дейност, подготвя успешни ученици за участие в олимпиади и състезания, като разработва съвместно с тях тестове в областта на географията. Аплодисменти! Наградата в тази категория ще връчи председателят на Общински съвет Казанлък господин Николай Златанов. Уважаеми учители, за мен е удоволствие да връча част от наградите тази вечер и да ви видя отново събрани на едно такова място, където може да споделим мисли. В тази връзка искам аз да споделя едно мое впечатление от посещението ни в Китай, преди да връча наградите. Всъщност това са отличени награди. Когато с госпожа Стоянова за първи път имахме удоволствието да посетим нашия град побратим Дзинан, може би преди 5 години, се интересувахме най-вече от това, кое е помогнало тази държава през последните години да стане един от, наистина, от световните лидери, може би след Америка и Русия. И отговора на този въпрос беше, че два от основните стълбове, като оставим икономиката на страни, са образованието и медицината. Най-високите заплати, за тези, които не знаят, в Китай са на учителите и на лекарите. В тази връзка, наистина,
мисля, че през последните години се прави крачка в правилната посока, че действително възнагражденията, които получавате и се надявам да се увеличават със същите темпове, ще бъдат достойни за труда, който получавате. Това най-вероятно ще ни позволи да имаме все повече млади хора, които ще искат да стават педагози и да се занимават с тази професия, която смятам, че колкото и да е голямо възнаграждението ви, винаги ще бъде малко. Така че пожелавам ви да имате сили, да преподавате и да по-възрастните да имат възможността наистина да предадат своя опит и своите знания на колегите, които ще дойдат след вас. Отличените тази вечер са Кремена Караиванова от детска градина 18, Чилипан. Но разбира се, винаги трябва да има отличени и да има такива, и които не са спечелили. Като комисия ни направи впечатление, че не участват всички училища. Обяснение за това нямаме. Може би не се гледа сериозно на това, но за нас е много важно да има такава една инициатива, в която казанлъжките учители да бъдат поощрявани и да се показват техните умения и постижения. Да си учител, това е призвание. Всички го знаем, клиширано е, но е така. Аз самата като учител, която съм била 13 години, осъзнавам, че любовта на учителя към учителя е най-голяма. Защото по стечение на различни обстоятелства, нечи в другите професии не я има,
Но в училище учителят получава любовта както от учениците, така и уважението от родителите на учениците, но пък е много важно и да се работи в една изключително приятна и слънчева обстановка, каквито са нашите казалъжки училища, и всички вие би следвало да бъдете изключително благодарни за това, че работите в едни хубави места, на които могат да завидят много други училища и много други общини. Това е приоритет на ръководството на община Казалък и най-вече на кмета. Всички детски градини са абсолютно направени, за да бъдат слънчеви и да бъдат приятни както за децата, така и за училищата, така и за помощния персонал. Сега искам да поканя тук, защото отговорността за тези номинации е на цялата комисия. И ако трябва да има и негативи, да не съм само аз тук, нека сега да дойде и председателя на комисията по култура, госпожа Цонева, госпожа Кожухарова, директор на библиотека Изкрази, защото това е човек, който работи изключително много с всички казалъжки училища. Госпожа Мария Конева, началник на хуманитарни политики, ние виждам, и тя ще се появи от някъде. И разбира се, не може без зоркото око на журналиста. Госпожа Юлия Младенова, която е изключително голям наш приятел. Това е комисията. Сега ще присъдим и специалните награди. Знаем, честно искахме на всички да дадем, но специални награди получава Атанаска Градинарова, детска градина, номер 1 право. Маргарита Димитрова, основно училище Мати България. Стенка Добрева, средно училище и Дарка Чинкърни. Виждания. Галина Георгиева Иванова, детска градина номер 8, Юрий Гагарин. Познава и прилага богат набор от методи на работа за подкрепа и мотивиране на децата. Осигурява на учениците възможност за прилагане на придобитите знания, за развиване на творческото мислене и мотивация за самодейно участие. Бисерка Петрова Байкова, детска градина номер 13, Мечопух. Участвала в множество обучения и практикуми. Познава и прилага методи за работа в мултикултурна среда, различни видове интерактивни методи на работа,
и успешна работа с различни културни институции за обогатяване знанието на нашите деца. Снежанка Желева-Стефанова, детска градина номер 15, Звънче. Търси и намира подходящи иновационни методи и форми в пряката си работа. Чрез разнообразни форми за преподаване и проверка на своите знания и умения, тя създава интерес към образователно-възпитателния процес у своите възпитаници. Диана Димитрова Станева, детска градина номер 15, Звънче. Това е учител с множество постижения и награди. Работи системно за повишаване на образованието си. Прилага иновативни технологии при провеждане на открити практики пред родители. Красимира Христова Ваглярова, детска градина номер 15, Звънче. Тя проявява интерес към новостите в учебно-възпитателната работа. Използва съвременни интерактивни методи на преподаване. Учител е с новаторски дух. Учител, който носи лична отговорност, инициативност и умее да работи в екип. Асенка Митева Георгиева, детска градина номер 1, Здравец. Успешно използва съвременни технологии, за да повиши интереса на децата към преподавания материал. Организира извънучебни дейности, благотворителни базари. Работи активно с родители по тези инициативи, които осъществява. Рая Николова Вълкова, детска градина номер 9, Слънчице. Педагогически специалист, който прилага богат набор от методи на работа за подкрепа и мотивиране на децата, за да могат да развиват пълноценно своите музикални способности. Провежда музикална терапия с деца чрез слушане и изпълнение на десни песнички и използва детски музикални инструменти. Цел на нейната работа е съхранение на националните традиции и идентичност. Аплодисменти! Номинирани в направление основно образование категория Учител на годината са Любомир Асенов Казиев, основно училище Мати България. Той работи активно с ученици със специални образователни потребности. Обединява деца с интереси в областта на химията и опазването на околната среда. Ежедневно в своята работа използва електронни учебници и мултимедийни презентации. Боряна Ангелова Попова, основно училище Мати България. Използва иновативни методи и интернет ресурси, което осигурява богат достъп до информация, създава умения за възможности и изява на своите ученици. Чрез целенасочената си работа, тя формира от учениците уважение към различните интереси и култури. Кача Стайкова Стоянова, основно училище Мати България. Участва в различни семинари и обучения за повишаване на своята компетентност. Организира дейности за класа, с което стимулира творческите им качества, както и мотивацията им за учене и участие в различни състезания. И още един представител на основно училище Мати България, това е Росица Пеева Нанева. Учител с отлична подготовка, умело използва иновативни подходи и съвременни практики в обучението. Нейните ученици са много активни в отбелязване на различни празници и чествания. И в последното на управление средно образование номинирани са Борис Георгиев Кадънов, средно училище Екзарх Антим I. Има множество успехи в подготовката на ученици по български език и литература. Успешно реализира свои методи на обучение, подготвя отлично зрелостите за матурите и дава възможност на всички деца за развитие. Елена Виталиевна Юлианова, средно училище Екзарх Антим I. Тя е изключително отговорно и неуморно с деца с изявени дарби. С
своята преподавателска дейност на учител и музикант, успешно създава няколко творчески формации. Десетки са наградите на изявените и ученици на национални и международни състезания. Изключително иновативна и амбициозна, госпожа Юлианова подготви няколко концертни с камерен и симфоничен оркестър, в които учениците й имаха възможност да се изявят като солисти. Руслан Христов Милев, професионално природо-математическа гимназия Никола Обрешков, участва в квалификационни и информационни форми по теми за целите на училището и професионалната си област. Проявява новаторски дух, работи неформално с ученици с интереси в областта на географията. Антуанета Цветкова Канева, професионална гимназия Петко Стайнов. Има способност да адаптира материала съобразно възможностите на децата и ги включва активно в процеса на работа. Дава им възможност да открият своята силна страна и да я оползотворяват ежедневно. Марияна Вълчанова Янкова, професионална гимназия Иван Хаджиенов. Прилага разнообразни методи за работа в мултикултурна среда, както и по нови направления в сферата на изкуството. Използва полеви метод при обучение на учениците и участие в дискусии по актуални за обществото теми. Аплодисменти! Наградата «Учител на годината» ще връчи кметът на община Казанлък госпожа Галина Стоянова. Уважаеми председател на Общинския съвет, уважаеми директори на училища, на детски градини, уважаеми учители, уважаеми журналисти, тази годишната номинация, класация, отличие «Учител на годината» е много оспорвана. Затова искам да поканя заедно с мен да изпълним тази отговорност председателя на Комисията по образование, госпожа Радиана Стефанова, и заместник председателя на Общинския съвет, господин Владимир Чучумишев. Разберете кои са отличените. Бих искала в навечерието на 24 май на всички вас да ви благодаря за всеотдайния труд, за радостта от професията, която упражнявате, и да ви кажа, че ви завиждам. Дай Боже да имам възможността и аз скоро да се върна в професията, защото това е едно голямо благо, което човек не знам доколко осъзнава, докато го упражнява. На всички млади учители, които директорите са открили, а те са приоткрили училищата и детските градини, пожелавам да работят с хъс, с желание, с амбиция, не само в стремеж да станат директори, а най-вече да получат овациите, обичта на своите деца и ученици. На всички учители, които са натрупали за гърба си много знания, много опит, дават и са дали всеотдайност към училището и учениците, да са все така много усмихнати, когато ги срещам, а не уморени, да са все така щастливи от професията, да са удовлетворени, защото децата усещат уморения учител, и разбира се, да могат да прекръщат и да целуват това богатство, което родителите са им подарили в ръцете. На вас, директорите, отговорността да се грижите за богатството на община Казанлък, учителите, е много голяма, но вие всички се справите отлично. И аз съм много спокойна за това, че нашите учители получават вниманието
и отношението, което се изисква за нивото и качеството, което дават на своята работа. А то не е казалушко, не е регионално, не е национално, то е световно ниво. Благодаря ви, учителя! Започваме от отличения, учител на годината, предучилищно образование. Заповядайте, господин Чудовиш. Преди да обявим наградата или първенеца в тази категория, искам и аз да кажа моето мнение, че всички че вие сте победители за това образование, както каза госпожа Стоянова, и в Казанлък, и в много региони на страната на световно ниво. Всички да ви поздравя с празника, защото той е най-вече ваш. И в категорията предучилищно образование, победител, всяко съревнование или конкурс има такъв, е Рая Вълкова, детска градина номер 9. Май е празник на учителите, на дейците на културата, на всички онези, които правят Казанлък такъв, какъвто е в момента. Град мечта, както така, непрекъснато се говори, че това е града на щастието. И мисля, че всички училища, всички детски градини доказват това. Аз искам да благодаря на всички колеги за това, че да бъдат учител са превърнали в своя мисия, в своя смисъл на живота си. И искам да ви пожелая да бъдете много здрави, да продължавате да бъдете все така всеотдайни в професията и да имате и достатъчно време за личния си живот, защото знам, че учителите са толкова отдадени на работата си и загърбват семействата си. Аз съм сигурна, че ще намерите начин. Искам да прибавя и пожеланието на господин Златанов. Знам, че това е един въпрос, който в годините наистина тежеше в системата на образованието, но вярвам, че възнаграждението ще продължава да бъде все по-адекватно, така че да имаме достатъчно самочувствие за това, което правим. Нека имате благодарността на родителите, на вашите ученици, на вашите деца и така с удоволствие и с гордост да носите титлата учител. Благодаря ви, честит празник! Много се радвам, че ще връча на господин Любомир Казиев от основно училище Мати България. Thank you.
да почерпят. Учител на годината, категория средно образование. Елена Юлия.